Григор Димитров за пореден път показа голямо сърце и привързаност към родния град. Чрез своята фондация световно известният българин е направил дарение на езикова гимназия професор доктор Асен Златаров в Хасково. Преди повече от 6 месеца с мен се свързаха от фондация Григор Димитров и ме поканиха на среща. На срещата бях много приятно изненадан от тяхното предложение да дарят някаква сума на езикова гимназия за това, от което тя има най-голяма нужда. От фондацията са попитали ръководството на гимназията, кое е най-необходимо за повишаване качеството на учебния процес. След около един месец с мен се свърза менеджера на Григор Димитров, ми съобщи, че тяхното желание е да дарят за две неща. Средства за кабинета по биология и за вентилацията на физкултурния салон, на което изключително много се зарадвах. След план сметка, която Янев прави, са дарени 30 000 лева. С тях вече е подменена вентилацията на физкултурния салон и са закупени най-модерни микроскопи и оборудване за тях. Ние сме осигурили с помощта на фондацията на Григор Димитров 6 микроскопа, които са с перфектни камери, свързани към лаптоп, и така учениците в нашия профил, както и по-малките в 9 и 10 клас, могат да работят по проекти и да осъществяват задачите, които учителя поставя по интересен начин. Григор Димитров е любимец и пример за младежите в Хасково. Днес те бяха щастливи. Със сигурност е много интересно, понеже до сега винаги сме работили с по-старомодна техника и наистина мисля, че е супер полезно, защото всички тук сме насочени към специалности като медицина и биология. Успях вече да наглася да видим препарата. Бих казал, че наистина дава една много хубава картина и много по-удобен начин за не само разглеждане и анализиране на цялостно препарата и за наблюдения. Като цяло е по-модерна техника, което би улеснило много нещата. Щедрият жест вдъхновява и преподавателите, които вече планират следващите месеци да направят учебния кабинет още по-впечатляващ.